Нали помните този пианист, който казал, че ако не свири всеки ден, ще знае само той. Ако пропусне два дни, ще разберат и критиците, а станат ли три, ще стане ясно и за публиката. Нещо подобно важи и за писателите. Не, че за тези няколко дни ще си загубите стила, какъвто и да е той. Но ще стане така, че светът ще ви докопа и ще се опита да ви разболее. Ако не пишете всеки ден, в организма ви се натрупват отрови и ще започнете да загивате. Или ще ви обземе лудост. Или и двете. Това са думи на великия Рей Бредбъри от книгата му «Дзен в изкуството да пишеш». Бредбъри е самоука. Самообразованието е най-доброто образование. Това е неговото кредо. Бредбъри така и не завършва университет, но това не му пречи да е носител на наградата Еми, да има звезда на алеята на славата и да е един от най-обичаните американски писатели за всички времена. Ето това е човек, от който бих приела съвети за писането. Методите на Бредбъри не са академични. Те са практични. И какво? Значи достатъчно просто да пишем всеки ден и ще станем велики като Бредбъри. Да, обаче добавете и огромна доза ентусиазъм. Формулата на Рей е проста. Какво желаете най-много на света? Какво обичате? Какво мразите? Мислете в тази насока и оставете страстта да ви води. Един час писане на ден тонизира, премахва умората и лекува депресията. Така че хващайте химикалките и бъдете дзен.